Здравейте! Вие сте в платформата Спортен календар. В YouTube канала е. Аз съм Станислава Андонова. Днес ще ви покажа няколко упражнения, които са много ценни и важни при болки в рамото. Болките в рамото могат да бъдат от различно естество. От периартрит, от бурсит, от всякакви възпаления на меките тъкани, връзки, ставна капсула, мускулни влакна. Може да бъде травматично, може да бъде старчески хронично, всякакъв вид болка. Първото, което трябва да направите, за да туширате болката, а тя винаги, ако е хронична, води и до обездвижване, обездвижването води до скъсяване и до атрофия на ставата и оттам след един прекаран, примерно периатрит, много са упорити, около един месец е медикаментозното лечение. Болният, стихва болката, изведнъж вижда, аз мога само до тук да дигна ръката, назад въобще не могат, примерно закопчаването на сутиена въобще не могат, а в страни до тук. И какво стана? Пих един месец лекарства, нищо, ръката ми се обездвижи. Много бързо се сковават и затова в медицината е познато това явление, се казва синдром на замръзналото рамо, което включва, както казах, много причини. Какво трябва да направите първо? Болката е стихнала или е поносима, да кажем. Първо трябва да релаксирате ставата. Рамената става е кръгла става, т.е. тя прави огромни движения. Кръгове, напред, назад, страни. Много подвижна става. Втората по подвижност след тазобедрената. И когато е засегната, се засягат всичките движения. Показах ви по какъв начин. Виждали сте пред състезания, пловци, плувно състезание, винаги като застанат преди старта, те започват да люлеят ръцете. Виждали сте го това нещо по телевизорите, напред-назад. Значи спорта, професионалния го измислил при голяма болка, претоварване от техните суперактивности, те по този начин релаксират ръцете си, рамото си, с което гребат. Същото е и в медицината. За да релаксирате рамената става, заставате като пловците в лек наклон и започвате да правите така наречените пендуларни движения. С отпуснати ръце буквално ги стръсквате. Когато правите тези пендуларни движения, самата гравитация помага леко да се отваря движението. Само това е достатъчно да направите и ще видите, че ако преди тях сте стигали до тук с ръката, после ще можете до тук. Обикновено движението винаги се възстановява в посока флексия, се казва на медицински, или сгъване. След това в това движение и най-накрая се възстановява това и ротациите. Това е хода, по който ще си възстанови вашата ръка. Пендуларните движения могат да бъдат в предно-задна посока, могат да бъдат и в тази равнина, като ги разминавате. И третия вид да бъдат така наречените чертаяне на конуси. Виждате как аз ги разширявам. И колкото повече се релаксира ставата, толкова конусите ще стават по-големи и вие ще отваряте движението. С тези движения трябва по 3-4 минути да се правят 3 пъти на ден, ако имате проблеми в рамото. След като ги направите, започвате на рамката на вратата, заставате близо до нея, виждате как съм аз, и с два пръста започвате да пълзите пръст зад пръст. Значи, подчертавам, трябва да бъде бавно и търпеливо движението. Знам, че някои до тук ще стигнат бързо, но въпросът е да стигате бавно, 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 бавно. Тук вече ще стане трудно, защото боли ставата. И по този начин, чрез това бавно пълзене, днес ще стигнете до тук, утре ще стигнете до тук. След като сте направили пендуларните движения, до пълно отваряне на ставата. Това ще бъде, ако правите тези движения в този ритъм, след 2 дена вече ще може да изпънете ръката. След като я изпънете, хващате се за рамката на отворена врата и с тежестта на тялото опъвате като дъга тялото напред. От самата тежест да се доотвори ставата. Така. След това започвате да пълзите по същия начин, за да отворим страничното движение. В
второто по засегнатост. Пак така бавно. Днес ще стигнете до тук. Изигравате пендуларните, изигравате в предната посока, изигравате разтягането и на следващите 2 дни започвате да пълзите така. Ще видите, след 2 дни ще отворите ръката догоре през страни. И остава най-тежкото движение. Това е екстензията и плъзгането, така наречено закопчаване на сутиен. Хващате ръцете си така в гърба, ако можете, то ще е трудно, но тук долу ще ги хванете. И започвате да плъзгате леко. Първия ден ще бъде до тук, после до тук. Когато стане това нещо, това асансьорно движение, хващате една бутилка от половин литър пълна с вода и започвате нея, т.е. да засилвате леко мускулатурата, защото тя от обездвижването е слаба, тя е атрофирала. Вие за това не може да направите пълното движение. Започвате да местите една пълна бутилка, докато стигнете с литър и половина бутилка. Почнете ли да я плъзгате така, движението е готово. Това от мен. Желая ви да бъдете здрави, активни